Това е историята на един влак, който никога не бива да се качваш, но веднъж един човек го направи. И това, което откри, ще ви накара да се усъмните във всичко, което знаете за реалността. Марк беше обикновен човек, живеещ в малък град. Една нощ, докато чакаше влак, забеляза нещо странно. Влакът, който спря пред него, не беше в графика. Той беше напълно черен, с една единствена светлина на предната част. Нямаше пътници, нямаше персонал, само тишина. Когато влакът тръгна, Марко осъзна, че нещо не е наред. Времето изглеждаше спряло. Часовникът му не се движеше. Прозорците показваха само пълна тъмнина. Тогава той забеляза първия знак. Думи, изписани на стъклото. Не трябваше да се качваш. Марк започна да чува шепот. Той идваше от края на вагона. Когато се обърна, видя сянка. Човек, но не съвсем. Лицето му беше изкривено, очите му празни. Ти не би трябвало да си тук, каза той. Марк се опита да избяга, но вратите бяха заключени. Тогава светлините изгаснаха. Когато светлините се включиха отново, Марк беше сам. Влакът беше спрял. Той излезе на перон, но не беше същият. Градът беше изоставен, небето черело червено. Тогава той разбра. Влакът го беше отвел в друго измерение. И нямаше връщане назад. Марк никога не беше видян отново. Но ако някога видите черен влак, който не е в графика, не се качвайте. Защото може да не се върнете. Благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала за още подобни съдържания.